Здравейте на всички, добър вечер. Надявам се сте добре и всичко с вас е наред. Искам да отворя тема днес доста сериозна за това всъщност защо жената стимулира оргазъм. Аз съм Анна Матева. Последвайте ме в мой YouTube канал за повече видеа, да може да получавате всичко, което качвам и да имате достъп до всичко ново, което правя за вас, за да може да трансформирате до неузнаваемост вашият секс и вашите партньорски взаимоотношения. Искам да засегна тук тема, защо всъщност жената мастурбира оргазъм. Какво е по статистика всъщност за това жената дали изпитва оргазъм? 1/3 само от жените днес изпитват оргазъм, скъпи мъже. 2/3 не получават такъв. 2/3 просто не знаят дори причината защо не получават оргазъм. Затова искам да кажа на всички вас, че жената, когато знае, че какво е чувството, не знае какво е да изпиташ оргазъм, не знае как да накара да се чувства добре, не знае как да може да стигне до върховния пик. Дори някои жени не знаят какво всъщност е това. Тогава жената точно да не разочарова партньора си, докато са заедно и той да не се почувства кофти, да не му накърни неговата мъжественост, че той не може да се справи и всичко останало, жената стимулира своят оргазъм. Много малко мъже не можете да си представите колко малко проценти си мислите, че жената стимулира оргазма, а всъщност този процент е доста по-голям. Доста жени всичко, което го правят по време на секс, всъщност е стимулация. Защо се случва това нещо? Защото днес доста малко жени са с отворена сексуална енергия. Доста малко жени имат познанието всъщност какво е оргазмът, какви са видовете оргазми, по какъв начин може да влияе оргазма на тялото ви, как може да ви кара да се чувствате. И най-вече повечето жени не знаят какво е истинското чувство след истинският изпитан оргазъм. Като такава жена след оргазъм просто друга не съществува. Тя е обсипана с лъчезарство, тя е обсипана с харизма, тя е обсипана с супер сияние и супер напълненост. Жена след оргазъм е най-сладката жена. И всяка жена, която знае значението на оргазмът и видовете оргазми, знае как да го изпита и какво да изпита всъщност, тя си го търси. Никоя жена, която е запозната, няма да стимулира оргазъм. Тя търси от своя партньор този оргазъм. Затова жените, които стимулират оргазми, всъщност са жените, които нямат познание. Как може да разберете жена, която стимулира оргазъм? Истинският оргазъм има своите специфични неща, по които може да го познавате. Тялото няма как да излъже. Когато една жена изпитва оргазъм до такава степен, че тя просто не може да издържи на този култов момент в нея и в усещанията на нейното тяло, тя започва да стени, тя започва да се гърчи, тя започва да трепери, тя започва да пулсира. Вагината самата започва да пулсира. И всеки мъж, който разбира от добър и качествен оргазъм, който може да предаде на жената, той усеща кога тя наистина свършва и кога тя наистина стимулира. Жената, която стимулира, започва да стене доста по-превзето, започва да прави движения доста по-превзети и най-вече увеличава своя тон на превзетост. От сорта на ако една жена стене в истинският оргазъм, супер монотонно и затъхано, вкарва дишвания, издишвания, то в един оргазъм, който е манипулация, да може ви да разберете, че тя е свършила и това е измама от нейна страна, тя започва да вика още по-силно. О, да! О! Ау! О! Ау! И това нещо демонстрира едно преувеличение от нея. Няма жена, която, ако е толкова хубаво, тя ще може да вложи толкова много енергия в
това всичкото нещо. Не казвам, че жените, които изпитват истински оргазъм, не стенат, не окат, не пъшкат, но тяхното окане и пъшкане и стенене е доста по-различно. Аз дори и да се опитам не мога да го имитирам, защото когато една жена стене по време на оргазъм, тя просто наистина дъха и се променя и се говора, променя и се дишането, променя и се самата позиция. Затова дебнете вашите партньори и наблюдавайте те стимулират ли оргазъм или вие наистина сте истински мъж и можете да й го предадете. Също така, скъпи мъже, не си обвинявайте, ако вашата жена не може да изпита оргазъм. Тя е от тези 2/3, които просто не знаят познанието на това. Затова не обвинявайте себе си, че нещо не сте добър или не се справяте. Напротив, вие се справяте отлично. Проблема е в нея и тя трябва да потърси помощ, с което да промени нещата за самата нейна сексуална енергия и като цяло потока и на енергичен баланс в секса. Затова не обвинявайте себе си, а правете това, което знаете и гледайте да се трансформирате за вас си.